Здравейте, мои мали падлани, и добре дошли в поредният епизод на World of Tanks, който ви ще покажа моят втори танков ас на Т1 Cunningham. Това е американският Tier 1 лек танк, мек танк, с който американците започват. И този танк е много забавен за игра. И ако имате така малко повече опит, наистина ще ги съсипвате, както ще ви покажа и в тази игра. Това е карта Химелсдорф. Стандартен матчмейкинг Tier 1, макар че този танк може да го пуска и в Tier 2 матчмейкинг. И колкото и да е неприятно, не е чак толкова брутално. За сега се дебна с този вражески Т1. Взехме половината кръв. И той като че ли ще дойде да ме нападне едно, аз ще успея да презареда на време. И ето тук става проблема за мен, който все пак не ме спира да си направя страхотна игра. Как можете да видите, боезаряда ми е повреден, което ще рече, че презареждам картечницата два пъти по-бавно, което е някъде около... някъде към 25-30 секунди с повреден комплект. Но това няма да ме спре, както казах, да ги изнасиля много брутално, защото Т1 Cunningham не е лош танк като цяло. А тази картечница, макар и леко наточена на дълги разстояния, може с целия си магазин, да кажем, с целия си цялата си касетка, да убие един Tier 1 танк. Ако всички снаряди са попадения и са, нали, пробивания, което е на Tier 1, освен ако стреляте японският R-Otsu фронтално, който има 30 мм фронтална броня, защото стандартни снаряди на този танк са 30 мм от пробивност. Освен ако не стреляте японската единичка фронтално, ще се справите с всичко. И сега това медиум едно разбра, че не бива да седи така на открито с толкова голям бъчвест британски Tier 1 медиум танк. Това е единственият среден танк на първо ниво, британският. Това, че среден танк според мен го ощетява, отколкото да му дава предимства, защото е много голям, бавен и, нали, самият факт, че е огромна мишена, просто ви позволява всячески да може да го целите. Ето и там едно японско танкче, което вече е мъртво, защото не знае как да използва силната си предна броня. Ако беше се завъртял към мен, си беше останал там и беше почнал да стреля по мене, можеше и да ми вкара поне един снаряд. И можеше да направи убиването ми за неговия отбор малко по-лесно. Но някои хора изобщо не мислят, а някои хора в Tier 1 са едва ли не току-що започнали, тъй че не очаквам от тях нещо грандиозно и гениално. Но да, резултата вече е 8 на 6 за нашия отбор. Аз имам 3 кила на 89 точки живота, съм и имам повреден боезаряд, боекомплект, нали, повредени муниции. Демек някои са гръмнали и се повредили, и разреждането е два пъти по-бавно. Но както ви казах по-рано в този клип, това няма да ме спре да направя една страхотна игра с тази Т1-ичка, макар и разреждаща 15 милиона години по-бавно. Така, резултат 9 на 6. Остават последните им хорица, живички. И виждаме едно френско FT. Което се скрива, море. Изобщо не ме забеляза качели този танк, или се мисли, че аз съм някакъв бълък и изобщо няма да тръгна след него. Но аз не съм бълък и определено искам да го убия. Както и правя. И това е четвърто ми убийство. И сега се скривам, защото презареждането ми, както знаете, е много бавно. 20 няколко секунди, не помня точно колко, 20 няколко секунди. А ако ви фанат презареждане, 20 няколко секунди, за който и да е танк,
са фатални. Така, и този ни умря. Добре, остават трима. И най-вероятно са горе на хълма, както ми светят. И отивам да ги преследвам. Ами, но техни лайх трактор. Мисля, че само той успя да оцелее накрая. Лайх трактор. Май. А не, убиха го. И МС на инстан. Добре, остава само медиум едно. Къде е този медиум едно? Ако виждате някакво такова като лагване, това е защото от реплея на по-стара версия и системата за гледане на реплей на World of Tanks е противна. Меко казано противна. Добре. Последното възможно място някъде да е от лявата част на картата и аз вече спринтирам натам. За да го убия. Нашите пичове капат базата, което е много тъпо. Като ги убиеме ще получим повече опит и пари. Ама тия са някакви иновации. Очевидно. И не знаят за кой да реч в тази прекрасна в кавички игра. Но аз... Оп, аз го намерих. И той или е бот, или е пълен идиот. Но очевидно е бот, защото не ме вижда. Или просто се е скрил и е отишъл АФК. Както и да е, аз го убивам и това е моят пети кил. За нека да видим резултатите от тази скромна игра с моят Т1 Cunningham. Победа! Танков аз! Боец. Май това беше боец, да, за 4 или 5 убийства. Щети за поражение беше това и бияч. Убил съм едно Рено ФТ, един Т1 Cunningham, едно Рено Отсо, един 2 Medium Mark 1. Така, по демидж съм първият от модуар, 547 демидж, 5 кил, 752 опит, много пари по опит. 108 изстрела, 59 попадения, 48 пробива. Три пъти са ме оцелили и е било достатъчно и по време от касетката, комплекта. И даже имам и малко спот демидж. Чиста печалба, 9300 кредита, 1500 опит. Това е един от начините, мои мари падавани, да изкарате танкова с Т1. Изобщо не е трудно. Просто не трябва да се набивате като Рамбо още в началото на играта и да умирате. Да, за тези от вас, които искат да си купат отново добрия стар Т1 Cunningham и да го развъртят, моят съвет е, защо пък не. Благодаря ви за гледането, мои млади падавани, и нека си добър с вас. Винаги.